Здравейте! Аз искам да кажа две-три думи за проекта, с който се занимавам от, не знам, вече 9 години. Той е в областта на STEM, с те от вас, които не знаят, това е Science Technology Engineering, т.е. това е направление в образованието, методика, която ни окуражава да използваме няколко науки едновременно, няколко дисциплини, за да създадем една учебна програма или методика, която да комбинира, да речем, програмиране, математика, физика, биология, т.е. да можем да научим това, което ще ни трябва, когато един ден трябва да работим. Та ние създадохме един продукт за тези, които пък не го знаят. Това е тая миниатюрна платка, която всеки ученик по време на нашите курсове и часове си изглобява с паялник, както децата долу на първия етаж. Това е едно миниатюрно компютърче, което те после се научават да програмират, свързват сензори, работят по проекти, научават да презентират своите проекти, да защитават идеите, да работят в екип и така нататък. Това вече се ползва на много места. Продуктите ни open source, както софтуера, така и хардуера. Та днес искам да споделя с вас, че който иска да работи в тая област, да се занимава, да ни помогне, може да се присъедини към нас. Това, което ползваме е PHP, Python, JavaScript, чисто си. Нашата идея е да развиваме продуктите, да ги предоставяме на тези, които искат да ги ползват. Ние сме намерили начин да нашата фирма да продължава да съществува, въпреки че разработваме продукти, които са open source, да бъде устойчива за тези, които могат да ни подкрепят, да ни подкрепят, а за тези, които нямат възможност, да ги ползват безплатно, свободно, както знаете, да ги модифицират, да разпространяват модификациите. Имам още 3 минути. Добре, благодаря. Това е моето предложение. Може би трябва да кажа къде се ползва в момента. Част е от учебната програма в 10 училища в България вече. В Великотърновския университет се ползва. В чужбина имаме колеги, които също го ползват. Популярно е. Трябваше, може би, сутринта да дойдете, за да видите децата с каква радост хванаха инструментите и си изглобиха нещо със собствените си ръце. Занесоха си го вкъщи. Всяка година, през лятото пък, правим едни летни академии, в които децата по цял ден играят и се занимават точно с STEM. Т.е. те научават това, което един ден ще им трябва, когато започнат да работят. Проблемът, всъщност, който решаваме, е, че в училище учим всичко по-отделно и не знаем те сложни формули по математика, къде се използват в физиката, пък госпожата или господина по физика и химия никога не ни е казал всъщност математиката какво приложение има в този предмет, който го учим. Ние се мъчим да решим този проблем, като представяме практически решения, в които ти трябва да знаеш поне 2-3 дисциплини, за да можеш да решиш този проблем. Комбинираме го с игри, с работа по проекти и най-важното, с работа в екип. Защото, както знаете, децата много обичат да се съревновават и да играят с други деца. Аз постоянно казвам деца, но тук става дума за ученици до 11-12 клас, които са на 17-18 години, което не е точно, нали, като деца. Ако искате да се присъедините към нас, към нашия екип, аз съм тук до края на събитието, тая вечер в Етно, къде ще спим по една, 2, 3, 4, 8, 16 бири, така че ще се радвам да обсъдим. Благодаря ви!